Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлав, в нашия канал. Скъпи мои, добре дошли в 79-ти епизод на любовен сериал. Днешният епизод е много интересен. Такъв не съм правила досега и след малко ще ви запозная с въпросите, които ще разгледаме. Те са така до някъде познати, но и много непознати. След малко ще ви въведа в това. Първо да ви кажа вдъхновението, откъде ми дойде за съответно тези въпроси и този 79-ти епизод на любовен сериал. Сега ще ви прочета един фрагмент, който съм публикувала във Facebook преди време и съответно фрагмента от текст на Димитър Хаджиев. Когато го бях публикувала във Facebook, ви бях публикувала и линк към неговия профил. Изключително ерудиран и много начетен човек, който е така интересен със своите теории, които развива. Малко в темата конспирация, но знаете, че това, което е конспирация, всъщност най-често се оказва самата истина. Така, текста е за, разбира се, на любовна тематика. И може би си мислиш, кой мъж не би бил щастлив жена като мен? С мен той има всичко, за което някога е мечтал. Да, но мъжът често пъти изглежда безкрайно нелогичен в женските очи. Мъжката душа жадува да се разголи, а вие да я приемете напълно, с разбиране и любов. И в същото време моментът на най-пълното ни разкриване събужда в нас и най-болезненото ни усещане за уязвимост. Коренът на най-силният ни страх, този същият, който ни кара да бягаме от любовта и дълбоко интимният секс. И нито ние, нито ти бихме могли да променим това. Колкото по-близо се приближаваме до теб, толкова по-добре опознаваме себе си. Толкова по-ясно виждаме в твоите очи мъжа, който винаги сме мечтали да бъдем. В твоята прегръдка осъзнаваме цялата истина за смисъл на съществуването ни. Нежната милувка на дланите ти ни припомня божествеността на мъжкото ни начало. И всичко е толкова прекрасно, но тогава идва онзи момент. Моментът, в който си даваме най-точна равносметка за целия ни живот. За сегашното ни местонахождение, покривата на еволюцията ни като мъже. За това, че сме се умяли да развием една съвсем малка част от целия ни потенциал. За пропиляното време в безсмислени проекти, свързаности, дейности, които ни държат на повърхността. Далеч от онази дълбочина, към която желаеш да ни поведеш. Далеч от смисъла на всичко, на което си заслужава да се посветим по време на престола ни тук, в това ни тяло. Всяка ревностно пазена тайна, всеки страх, комплекс, защитен механизъм, заровени дълбоко в пластовете на подсъзнанието ни, всички те оживяват в твое присъствие. И колкото по-близо сме до теб, мило момиче, толкова по-силно тъмната ни страна крещи. Бягай! Тя се страхува безумно от светлината на твоята аура, а в същото време е безумно привлечен от нея. Изправяме се лице в лице с най-големия ни враг – нас самите. А това вече не е среща между теб и нас, а между нас и нас. Това е най-тежката ни вътрешна битка. И моля те, опитай да разбереш. Не всички мъже сме готови за теб. Не всички мъже сме готови да се събудим от съня. Не всички мъже можем лесно и бързо да трансформираме нездравото ни крехко его. Не всички мъже сме готови за квантов скок в бъдещето. Там, където ти вече си и ни чакаш, протегнала любяща ръка към нас. Това е само част от текста, който аз съм си избрала. Харесал ми и го споделих така във Facebook. За тези от вас, които не ме следват във Facebook, може да ме последвате, защото там правя някои споделяния, които са извън YouTube видеята.
които могат да представляват интерес за вас. Линк има долу под всяко видео за Facebook страничката. Та това ме вдъхнови. Аз по принцип интересното е, че тъкмо си го бях намислила да правя любовен сериал и си бях написала въпросите. И ми попада този текст. Точно преди да почна да снимам. Попада ми текста, зачетох се в него, хареса ми, копирах го, пуснал го, нали, като пост. И след това взех си нов лист, си написах наново въпросите, защото ги промених някои от тях, някои запазих. И сега ще ви прочета кои въпроси реших да разгледаме в 79-ти епизод на любовен сериал. Те са изцяло съпоставка между вашите емоции към мъж и емоциите на мъж към вас. Тоест, съпоставка, това, което изпитвате в момента един към друг. И ако вие сте мъж, гледате за мъжа. Ако сте жена, гледате за жената. Аз, както обикновено, говоря като жена за жени. Но тук е много простичко да се види кой е кой. Така, първият въпрос, който ще разгледаме, е как той те вижда през своите очи. Тоест, тук дефинирам как те вижда от гледна точка на това, какво вижда в теб. Може да е как те вижда като физическа единица личност, социална личност, може и по друг начин. Просто оставям енергията да се разгърне. Как той те вижда през своите очи? Същата информация, как ти го виждаш през своите пък очи. Тоест, тук може да излезнат осъзнати и неосъзнати мисли, идеи, така концепции, които има във вас. Втория въпрос. Какво той чувства към теб? Изказаното и неизказаното. Какво ти чувстваш към него? Признатото и непризнатото. Като тук имам предвид по-скоро в самата себе си. Какво си признала, какво не си признала. Оставям енергията просто да се разгръща, като не дефинирам до край въпроса. Трети въпрос. Какво той усеща, че се променя в него чрез теб и чрез вашето взаимодействие? Тоест, ето този въпрос специално така ми дойде като вдъхновение след текста на Димитър Хаджиев, а именно какво той усеща, че се променя в него чрез теб, чрез появата ти в живота му, чрез това, което преживява, когато сте във взаимодействие. Същото и за теб. Какво ти усещаш, че се променя в теб чрез него, осъзнатото и неосъзнатото. И последният въпрос е: Вселената разкрива пред теб сега многоточие. Какво ще разкрие Вселената пред вас сега? Дали ще е някаква конкретна информация, дали ще е някакво послание, съвет, дали ще е някакъв вид бъдещо предсказание, това ще разберем. Вселената сама ще прецени каква информация да ни пусне на края на рейтинга. Понеже подозирам, че може да стане по-дълго от един час това видео, е възможно да го разделя на две части. Това ще го преценя в процеса на работа. Ако го разделя на две части, утре вечер ще видите втората част. Ако ли не, тази вечер ще приключим с един епизод. И започваме. Както обикновено, първо ще подредя картите по въпросите. Мисля да започнем да подредя два за него, два за вас. И после останалите ще ги разгледаме на по-късен етап. За тези от вас, които желаят да си направят личен ридинг по актуална за вас тема или по темата и въпросите от днешния епизод, пишете ми на blesslovereading@gmail.com или на лично съобщение във Facebook, за да може да работим върху конкретно вашата енергия и посланията, които идват за вас. Сега започвам с това. Как те вижда той през своите очи? Същия въпрос за вас. Как ти го виждаш през своите очи?
правим прочит на общата енергия, както обикновено. Може да резонира информацията, енергията за вас, може и да не резонира. Така че имайте предвид. Така, какво той чувства към теб, неизказаното? Какво ти чувстваш към него, непризнатото? Като тук по-скоро ми е идеята да... По-скоро ми е идеята да видим дали няма да излезне информация, която вие не сте признали пред самите себе си. Така, започваме с прочита на енергията на първите 4 въпроса, като ви предлагам да започнем с вашата енергия, за да загреем така с любопитството към неговата енергия. Така, за всички дами, какво ти виждаш през своите очи? Как ти го виждаш този човек? Така, скъпи мои, това, което виждам е, че този човек вие го виждате като така резервиран човек. Тоест, това не означава, че той по принцип е така имунизиран срещу чувства и емоции, но вие го виждате през вашите очи като крал на мечовете. Човек, който е по-обран, по-дистанциран, не много емоционален, по-рационален е, по-така труднодостъпен. Значи това труднодостъпен, в момента вие го виждате така, но той може действително да не е такъв човек, просто на този етап да не е показал други страни от себе си. Също така това, което вие виждате в него е някаква пасивност, т.е. човек, който не е много ориентиран към действие, или ако е ориентиран към действие, то тези действия са понякога спонтанни, неочаквани за вас самите и доста изненадващи. Може също така този човек да е нещо като на моменти много пасивен, на моменти много активен и вие да не можете да разберете точно каква е неговата истинска същност и характер. В две противоположни енергии буквално го виждаме. Едната енергия на Four of Swords, която е пасивност, истинска пасивност. Другата Knight of Swords, което пък е да си устремен, бърз, адекватен, абсолютно да знаеш какво правиш всеки един момент. И вие някакси с едно се лутате кое от тези две неща е този човек. И смятам, че той така има и двата вида качества. Единия вид качество е да знае кога да изчака, кога да премълчи, кога да е пасивен, кога да е тих. И другия вид качество е да знае кога да действа, кога да атакува, кога да получи това, което иска. И това вас специално може да ви обърква на моменти, защото вие не сте много убедена такъв ли е или е друг, или от двете по-малко. Или кога ще бъде пасивен, кога ще бъде активен. Тоест при вас това се явява като проблем, нали? Не можете да разгадаете неговата природа. Вие като цяло излизате в енергията на кралица на пентаклите, искате яснота, искате стабилност, искате така всичко да е по-спокойно, по-ясно, по-разбираемо във вашите взаимоотношения.
И някак си очаквате от този човек да бъде по-отворен към вас, интимно по-отворен към вас, разговорлив повече, емоционален повече. Тоест, се чудите все още, вие има ли ги тези качества този човек или ги няма? Може ли да бъде отворен, емоционален, като най-добър приятел на среща и така нататък? Но все още той не ви се показва в пълните си потенциали. Значи това, което аз виждам за него е, че да, той може да бъде човек, на който да разчитате, човек, който да се притече на помощ при необходимост, човек, който да бъде адекватен, силен, умен, когато е необходимо и да се разчита на него. Но в много така голяма част от времето също така може да бъде пасивен и да не усещате вие, че може да му се доверите и така, че може да го ангажирате в нещо, което ви е важно на вас, защото именно все едно, че не сте наясно дали може да разчитате на него. Въпреки, че излиза, че той е човек, на който може да се разчита, може би вие на този етап все още не сте го усетили така и затова има така съмнения във вас какво точно да правите с него и как да разчитате неговите действия или бездействия на моменти. Това, което се вижда, че вие виждате през вашите очи за този човек, нека да подчертаем да видим друга информация, ще дойде ли. Виждаме, скъпи мои, имаме силата. Виждате го като силен човек, човек, който има сериозни позиции, но интересното е, че усещате, че този човек, колкото и да е силен и да има сериозни позиции, вие можете да го подчините. Вие можете да преобърнете ситуацията. Сега, тук може би грешно се изразих, подчините, не да го подчините, а просто да го повлияете по такъв начин, че наистина да усещате неговата сила в ваша подкрепа и да усещате, че този човек е с вас. Това, което виждаме също така, че вие усещате, че може да му влияете сексуално на този човек, т.е. чрез сексуалната енергия, чрез енергията на така, вие като жена, като тяло, като излъчване, като чисто сексуален акт, можете наистина да си вземете каквото искате от този човек, защото той е изключително податлив в това отношение. Значи интересното е, че ако не сте го осъзнали, да, това е пътя към този човек по някакъв начин. Чрез секс и удоволствие достигате до неговите по-така интимни светове, да кажем. И това е вашата сила. Това е, което може да го разтопите буквално. Така, но понеже излиза във въпроса какво ти виждаш през своите очи, това явно вече сте го осъзнали така или иначе, че пътя към този човек, пътя към това да е по-близо до вас е действително минава през секса и през физиката. Така, да видим сега той обаче какво вижда през своите очи за вас. Това е интересно. Сега, тук е много интересна енергията, защото този човек не ви е разгадал. Не ви е разгадал, вие не сте го разгадали до край, но той пък даже не е стигнал до средата. Това, което виждаме при него е, че той много така, как да кажа, като разколебан какво точно сте вие. Какво точно сте вие. Опитва се да ви разгадае, но му е много, много, много трудно. И постоянно може да си сменя мнението и усещането какво всъщност вижда през своите очи за вас. Което означава буквално, че сте му размъчили мозъка от всякъде погледнато и това може да се дължи тук на сексуалното въздействие, както казахме преди мъничко.
Така, с малко ще разберем повече. Това, което виждаме, че той усеща и знае, че ви имате голям избор. Голям избор от обожатели, голям избор от така, хора около вас, интерес и прочее. Дори да не е така, той това вижда. Той ви вижда като човек, който е доза капризен, доза неприемам от всеки всичко. Човек, който сякаш е пренаситен от внимание и има някакъв аспект на неувереност дали този човек може да ви спечели вас, предвид, че той през своите очи ви вижда като човек, който е интересен, специфичен, тук в смисъла на т.е. не приема от всеки всичко, придирчив по някакъв начин и много така бавно и внимателно подхожда към вас, свързано с предложения, които прави, идеи, които има, подход, който има. Тоест, виждате ли тук как в енергията на умереността ангел налива много нежно в другата чашка вода. Това е подхода, който този човек усеща и вижда през своите очи, че трябва да има към вас. Бавно и поетапно да подхожда към вас, бавно и поетапно, за да не загубите все едно интерес, защото има някакъв аспект, в който той мисли, че вие сте пренаситени от внимание, от интерес. И все едно, подхождайки бавно и методично, по този начин все едно няма да загуби вниманието ви лесно и бързо, ако има такъв риск. Имаме енергията на Judgment, което ни показва, че този човек е много въодушевен от вас и много така развълнуван. Но точно защото е много развълнуван, се опитва да намери правилната стратегия и подход към вас, за да не обърка нещо. Сега ще подчертаем тук да видим. Как той те вижда през своите очи? Така, скъпи мои, ще започна с тази интересната част относно дявола и секса. Действително, този човек ви вижда като своето мега голямо изкушение. Просто така, както вие сте го усетили, че имате сексуална власт над него, да, това е така. Тук вече го виждаме като дявола излиза директно при него. Т.е. вие сте неговото изкушение, вие сте неговия наркотик, вие сте това, за което така истински се бори все едно, мечтае, желае, не иска да обърка нещата, за да не ви изпусне, за да не ви изгуби. И сега това, как ви вижда той вас? Имаме енергията на Ace of Pentacles, която тук е свързана точно с тази енергия на пентаклите. Вижда ви като жена, която е изключително така стабилна, сериозна, успяла, особено ако сте успели в професия, в работа, така финансово, ако имате своите успехи. Той ви вижда като такава жена, която все едно е постигнала своите успехи в материален план или в професионален план, което пък и носи в материален план, нали, дивиденти. Също така ви вижда като жена, която е, тук имаме жена, която държи връзка с ключове. Като жена, която е успешна и вдъхновяваща, която знае как да отключи различни врати, т.е. има подход към живота, към ситуациите, към изобилието. Т.е. жена, която аз го усещам като хитра, умна, интелигентна, просперираща, спокойна. Така той ви вижда. Здраво стъпила в земята, знаеща своята цена, имаща изисквания. Тук
Така забелязвам, че на самата карта и самата жена е с бижута, златни бижута, има огърлица, има гривни, има златни ключове, седнала, седи така гордо, вдигнала, изправила, изпъчила гърди, гръб. Това показва успешен човек и показва човек, който е впечатляващ и интригуващ. Така че той вижда във вас всичко, което може да види един мъж в една успешна жена. Вижда ви така на трон буквално. Другото, което виждаме, е, че този човек е очевидно с... така, влюбил се във вас и има енергията на кравя на чашите. Виждаме тук кравя на чашите как гледа тази чаша с възхищение, с удивление. Вие, ако можете да го видите на камерата, все едно му е грейнало личицето на кравя на чашите. Именно това е, което този човек вижда през своите очи за вас. Че вие сте специални, че във вас има много огън и страст, че в същото време така не сте жена, с която може да сгреши и да не си понесе последствията. Затова се опитва да не греши. Имаме енергията на Eight of Wands. Тук имаме човек, който гледа много ключове. Това е буквално кой е ключа към нейното сърце, кой е ключа към подхода. Как точно да подходя, за да не я загубя. Тоест, както виждате, този човек, понеже е влюбен във вас, е притеснен от това да не обърка какво прави. И затова действа може би по-бавно. И затова вие го виждате тук в енергията на Four of Swords, а то е в тази енергия, защото не иска да бъде в грешка спрямо вас и гледа лекичко по лекичко да подхожда, за да не се объркат нещата. Това на вас ви създава впечатление, че той е крал на мечовете. А всъщност човека се опитва да бъде сериозен към вас и да го приемете и вие сериозно. Така, сега да видим какво ти чувстваш към него непризнатото. Скъпи мои, това, което вие чувствате към този човек, вие искате с него да създадете връзка. Ten of Pentacles, енергията ни излиза. Искате с него да имате брак, да имате семейство, да бъдете заедно, независимо под каква форма ви харесва на вас, дали е брак, дали е съжителство, но вие искате това. И дали сте го признали или не сте го признали, това го усещате, това искате. Виждаме енергията на Ace of Cups и изпитвате изключително дълбоки и силни емоции към този човек. И това, както виждам, при вас се е случило така изневиделица. Тоест, чувствата ви са така много бързо са се развили. Желанието ви, припознаването ви този човек да бъде човека до вас много така бързо сте го усетили. Тоест, ако вие в момента се съмнявате дали ги чувствате тези неща, дали наистина искате да бъдете с този човек в брак, в семейство, в връзка, дали наистина имате дълбоки чувства и емоции към него, отговорът е да. Отговорът е да и тези съмнения трябва да се така оставят от гърба ви, защото това, сега ако вие не знаете какво чувствате, аз ще ви кажа. Вие чувствате, че този човек е променил живота ви, че много бързо така сте го усетили като единствения за вас, че сте готови да се борите за тази връзка, че искате тази връзка да така се развие към семейство и към брак и че това е буквално като любовта, която сте чакали, която сте търсили. И ако се съмнявате дали изпитвате това, да, това изпитвате. Просто може би ви плаши идеята, че бързо сте го почувствали, бързо сте го усетили и така с енергията на кулата нещата се променят твърде скоростно и това ви кара да може би така да се опитвате да се заземите и да си кажете нещо от сорта на хайде сега мисли логично, не може толкова бързо това да се случи и така нататък, но то се вижда, че вие просто сте си го усетили.
какво чувстваш към него? Непризнатото. О, виж, скъпи мои, чувствате, че той е вашия крал на чашите, т.е. любовта за вас, мъжа, в който сте влюбени, и ни излиза енергията на звездата. Искам да забележите тук как една жена все едно е визуализирала един мъж, който изглежда като друго измерение, все едно е усетила, да, ти си мъжа за мен, да, познах душата ти, да, това е, което търсих, това е, което исках, това е сбъднатото ми желание. И вие сте го познали този мъж, познали сте го като това, за което сте мечтали. Ако това е било представата ви, усещането ви за тая душа, която искате да бъде с вас като физическа реалност, като мъж, вие сте познали тази проекция на това, което желаете в този човек. Буквално сте го материализирали. И сега това, което чувствате, дали това е истина, дали наистина това, което мечтаях и за което нали, визуализирах и което усещам, е това, този е човека. Да, този е човека, очевидно. Не сте сгрешили. И въпросът е просто да не се съмнявате и да вярвате повече в усещанията си, в инстинктите си. Вижте, скъпи мои, при вас проблемът е следния, че вие го виждате като крал на мечовете. И сте в такава вътрешна битка, дали този крал на мечовете всъщност е това, което вие си мислите, че той е под обвивката на този крал на мечовете, или сте се объркали. При вас това е основният проблем, който възниква тук, основното терзание, дали всъщност този човек е това, за което вие мечтаете, дали всъщност този човек е вашия мечтан партньор. Дали всъщност той е материализацията на желанието ви? Дали това е душата, която търсите и искате? Така че това, което чувствате в момента, е едно разтягане, ми идва да кажа. Разтягане, свързано с въпросът, той ли е този човек или не е. И това е непризнатото. Вие усещате, че е той, но имате съмнение, че може и да не е той. Сега ще видим нататък как ще се развие енергията. Да видим какво той чувства към теб, неизказаното. Вау! Скъпи мои, започвам с това. Имаме енергията на Seven of Pentacles, която е в две направления. Едното направление е чакам те отдавна. Чаках те много дълго, за да те видя, за да ми се сбъднеш, за да се запознае с жена като теб. Другото направление е готов съм да чакам толкова, колкото е необходимо, за да ми се получат нещата по този начин, по който аз искам. А именно да направя и да се представя по най-добрия възможен начин пред теб като мъж. Имате повтарящи се енергии и двамата Six of Wands енергията, което говори за това, че и двамата сте устремени един към друг, и двамата се искате, и двамата се желаете, и двамата сте готови един за друг. Другите две енергии, които ви се повтарят, са енергията на светата. И двамата един за друг сте като сбъднато желание, и двамата един за друг сте като буквално това, което човек усеща като неговия съдбовен партньор, като сбъднатата му мечта, като душата, която е търсил през времето и пространството. И забележете сега, той, този човек, това го чувства. Вие чувствате едно и също. Вие чувствате, че буквално като благословени се чувствате за това, че сте се срещнали, за това, че сте се открили и сте готови да действате и в физическата реалност. Има изключително голям заряд на страст, енергия, емоция. Сега, интересното е, че ако вие имате съмнения дали това е човека за вас,
то той, бих казала, че няма. Имаме колелото на съдбата. Той мисли и чувства и усеща, че това е съдба. Че по съдба сте се срещнали, че по съдба се случва всичко това и той е готов да последва съдбата си. Да видим какво още трябва да знаем. Какво той чувства към теб, неизказаното? Скъпи мои, погледнете отново колелото на съдбата. Два пъти колелото на съдбата и енергията на Етефон, което показва, че този човек чувства, че действително всичко, което от тук нататък се случва между вас двамата е по съдба и това го помита, това го въодушевява, това го кара да действа, това буквално го изкарва извън рационалния му свят. И това, което бих казала, че вие се съмнявате, той не се съмнява. Ако вие се съмнявате, това ли е човека, той не се съмнява за вас, вие ли сте човека. Буквално вие за него сте сбъдната мечта, сбъдното желание, това, което е искал, това, за което се е молил, това, за което е чакал и той е напълно убеден и го чувства това нещо. Напълно убеден и го чувства това нещо. Това, което не ви го е изказал, защото той самия още премисля какво точно става, за да се изясни за самия себе си цялата картина буквално. Да я усети, да е готов за това, което се завърта като енергия между вас двамата. Имаме енергията на Слънцето и Рицаря на жезлите. Този човек... вие за него сте и Слънцето, и Звездата. Вие за него сте два пъти колелото на съдбата. Вие за него сте всичко, което си представил и е искал. И единствената причина да не го е сказал до момента е, защото в момента се опитва да го осмисли, осъзнае, приеме, за да може после да има по-някакъв ясен ход към вас. И да не ви изгуби междувременно с припързани действия. Така че това, което този човек чувства към вас, неизказаното е, че вие сте по съдба в живота му, че вие сте енергия, която се завихря и никога повече този човек няма да е същия. Той го усеща, той го знае. Енергията, скъпи мои, енергията на сродната душа, енергията на човекът, който си търсил, енергията на другата част. Той ви усеща. Той ви усеща така, както и вие сте го усетили, така че няма за какво се съмнявате. Даже интересното е, че вие се съмнявате, а той не се съмнява. Той го знае. Той го знае, той го усеща, той е устремен към вас, докато вие виждате неговата... пасивност по някакъв начин, защото все още хода, който е готов да предприеме, в физически план, може би не му е настъпил момента с два пъти колелото на съдбата, ни показва, че може би съдбата му дава знаци кога и в кой момент да тръгне и да пристъпи, кога да изчака, кога да действа. Така, и да видим какво иска да ви каже, преди да продължим към останалите въпроси. Какво иска да ви каже? Направи за мен нещо откачено, покажи, че ти пука. Очаква от вас някакъв адреналин да му вкарате, така че действайте, може би сте прекалено обрана,
Може би сте прекалено в енергията на кралица на пентаклите. Дайте малко жега в тези взаимоотношения, за да може те да се развият наистина в посоката, в която и двамата искате да се развият. Във втората ни част, скъпи мои, на 79-ти епизод на любовен сериал, утре вечер ще разгледаме въпросите какво той усеща, че се променя в него чрез теб, какво ти усещаш, че се променя в теб чрез него и най-интересният въпрос Вселената разкрива пред теб сега. Какво ще разкрие Вселената, ще разберете в втората част на 79-ти епизод утре вечер. Очаквам ви, оставете своите коментари и емоции под видеото и се абонирайте за канала. А ако желаете личен рейдинг, пишете ми на blesslovereading@gmail.com или във Facebook. Контактите са долу под видеото. Чао! До утре вечер! Blessed love!